Perfeito! Hani paraları toplu çantasın. Hani benim. Tamam, benim. Yerdeki çabuk alacak. Çabuk. Bağla alalım. Ama arabaya kadar öyle değil mi? Şey koymayın. Ha bunu kırmızı şey. Hayır, şey değil. Aç. Belli olsun. Kaç on bakalım şimdi. Ya dede dedi ya. İsme, sen arabada olacaksın. Thank you.
малко от тях ще стигнем. Имам две гърдиши на третата. Ще стигнем. Bakışların
aynı benim gibi. Biraz deli tıpkı senin gibi. Her sözüyle aşkımız gibi. Evitsin kara kışları. Който моля да подпишете.
çeyrek ana var başta. Thank you.
да бъде вечна радостта ви и нека бъдете години за ненасна любовта. На здраве! Красна да ви се по-толкова. Да. А сега младенците могат да подсладят горчивото вино с първата официална брачна целувка. Уважаеми съпрузи, вие дойдохте тук, за да изявите волята си пред вашите родители, свидетели и близки, да съедините пътищата си в един. Днешният ден ще остане като един от най-добрите във вашия живот. Той ще се помни и завинаги ще живее във вашите сърца. От днес вие тръгвате ръка за ръка по широкия трон на живота. Не е възможно, но те са да ви вземат леко, когато човек чувства до себе си верен и любим другата. Извървете Николай с уважение и обич. Заедно споделяйте радостта и искате. Само така ще преодолеете несправедливите си скъпота и ще носите радостта за днешния ден през целия си живот. Желая ви щастие за дълбоки старини. А вие помогнете ви с подписа си брачния цели слепили любовта на тези двама млади с вашите съвети. Бъдете и приятели и за напред. Съпрузи млади, подайте се ръце. Навеки следи вашите сърца, пътете да си редно изкървете, създайте дом и хубави деца. Честито! Yeah.
düşünüyorum. Abi çok, abi çok. Thank you.
Üstlerine bastım. Thank you.
Sağ olun.